Кой каза? Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, 11, 12. До 12 искам да броите. До 12 искам да броите. До 12 искам да броите. Тази нощ на бала се разбите. На здраве казвам аз за всички вас. На здраве нека да е за този клас. На здраве казвам аз, коя от вас е палавата мацка на този клас? Най-красивите абитуриентки скъсаха от танци роклите. И всички боси са по масите. Напълни догоре чашите, горе чашите. До 12 искам да броите. Тази нощ на бала се разбите. На здраве казвам аз за всички вас. На здраве нека да е за този клас. На здраве казвам аз, коя от вас е палавата мацка на този клас? На те рокли, нека видя кройките. Батетони май нема край с бройките. Доста далече тая вечер е финала. Ала бала, евала на материала. Колко толкова мили хубавици. На 17, рано е за нови. Готови ли са най-вече тарикатите? Че тая вечер май може и да клатите. Дори да съмне, рано е за сънчо. Аплодисменти за хулигана Кънчо. Мръсни танци, пазиме дистанция. Дядо Йосо гледа иде ли вакансия. Секси.
finale. Wasze drużyny macie kartę rachunku pas. Parkami musimy pasy wykają ranki do turnieju i nasza bała. Czy dojdziecie z nasa bała? Biała, czerwona, rumiana, na cenę będę czuł, dziecię i
момче хубава, бяла, червена, румяна. Благодаря ви, деца, още веднъж за поканата. Съжалявам. За винаги ще я запомня. Много се радвам, че ми И кой каза? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12! Никак питай ли? Да! Добре, че не може да говорите. Утре трябва да пишете просто. Сега да чета ли? Не. Вечерта да ви забравите за книза. Да ви забравя за книза. Имаме среща, да. След като се среща. Имаме среща. Ще го изговорим, когато се видим. Няма как ще го изговорим. Симонки! Ще завършим с това. Кога ще се видим? Кога искате да се видим? Тази вечер. Нали сме на квиз? Безпължо. Специално съм чистил колата заради вас вътре, да може да качиш на чувство. Що къде ще навършиш? На квиза, нали каза? А къде? Тайна. Наблизо. Ще го кажа къде? За половин час работа. Да, за половин час почиване връщане или за половин час почиване? Общо. Почиване и връщане. Ще разпитам за подробности. Сега идвате на покажете за книза или... Да. Ще дойде. Дойде ли ми спрашвате за книза? Не разбрах? Къде? На квиза. Как къде? Тук ли ще разписвам? На двете. Позиция. Удариш ме? Много сте упорити, щом стоите и чакате на дъжда. Браво на вас! Но това са биолозите в крайна сметка. Упорити, но не... И тъпи. Точно това не. Много благодаря за поканата, за много приятната изненада. Ще ми бъде страшно мъчно за вас. Макар че понякога много ме ядосвате. Ама сигурно и това е разбираемо. В крайна сметка, когато нещата вървят на приключване, човек забравя дядовете и си спомня само
нас ни остава много малко време да бъдем все още заедно, но се надявам, че където и да отидете, т.е. на където и да ви разпилее живота, просто когато се връщате в Ямбол ще се обаждате, защото аз съм от постоянното присъствие.